She's senior, senior virgin. Ами да, време е да внесем малко цвят и настроение в тази дъждовна неделя. Премиерно пред вас за всички зрители на Събуди се. Томас Драков ни е гост с новата му песен, новия клип към нея. Много ми е приятно да те посрещна. И на мен ми е много приятно отново да те видя. Страхотно изглеждаш. Напук на всички тези дъждове, които ни очакват. И напук на хората. Също не напук, ами в знак на съпричастност на хората, които бедстват, съжалявам много. Но наистина сме в един такъв пролетно-есенен сезон. Искаме всички да дъжд да спре. Да, искаме да дойде лятото. И всъщност много се радвам, че съм тук при тебе. И съм буден по това време. Така и аз имаме се радвам. Премиера на новото видео, което се казва Синя вечер, по музика, идеи и музика на Румен Бояджиев. Много, много, много голям, велик български музикант. Аз съм изключително щастлив. Виждаме кадри от бекстейджа на като две капки вода. Много съм, много съм хепи. Аз това исках да те попитам, защото клипа е сниман на сцената там. Виждаме отзад в гримьорните и по-интересното е, че и част от участниците са в него. Геро и Рачко свирят на китара след малко. Да, ако не е минал кадъра, нали ще го видят и зрителите. Кога успя да го заснемеш и как? Честно казано, това, както си говорихме с тебе, мисля, че това беше точно на полуфинала, както ти ми разказа, че... Където бях? Ти също си част, може би, тук от тази цялата атмосфера. Но да, беше точно на полуфинала, ако трябва да съм точен. Как успя, докато репетирате, преди полуфинал, което си беше важна вечер? Много важна вечер. Аз тук също бях и след някаква поредица от ангажименти, музикални ангажименти, бях направо изцеден. Но тук не съм важен аз, по-скоро. Тук е важна енергията, която е в моите колеги. Много се радвам, че те много харесаха парчето. И всъщност 99% от всички тях са хора, които не могат да пеят, обаче почувстваха парчето по начин, по който ето той се вижда. И Геро, и Рачков, и хората от екипа. И просто исках да запечатам този момент. И тези три месеца, които ние всички заедно изживяхме по един божествен начин. Но това е супер мелодично парчето и още като го чуеш и почваш да си го запяваш. Поне аз така бях от първото слушане. Каза, че един много хубав период от живота ти, капките. Всъщност какво ти донесе наистина? Като две капки вода ми донесе основно и само обичта и любовта на хората, защото сега си говорихме с тебе, че много хора, където и да ме срещнат, те винаги с една широка усмивка на лицето. И това е много зареждащо за един изпълнител. Любовта на хората, подкрепата да имаш. С нощи бях в Пловдив, имах участие в място, където работя, в най-големия пиано бар България. И хората бяха с едни толкова широки усмивки. Аз всъщност, нали, и се шегувам, че зъболекарите им са си свършили работата. Но страхотни усмивки, когато виждаш хората да ти дават, да знаеш, че си направил това, което трябва. И се надявам наистина да оценят това, което правя и да гледат клипа на Синя вечер, защото усещам подкрепата на хората, което е много важно. Това ли те зарежда всъщност най-много? Ти каза, че аз съм добро настроение, обаче пък ти винаги, когато влезеш в студиото, супер много зареждаш атмосферата. Много благодаря. Това е основно и ти си така, защото този път супер много ми изненада на червения фон, си е много готино, свежо, зелено. Всички искаме вече лятото да идва и да го чувстваме, защото тия дъждове наистина идват малко в повече. Супер съпричастен съм към хората, които наистина са в неприятно положение и всички се надяваме наистина вече Господ да го спре това кранче и да надяваме може да спрати. Надяваме се, Ники Василковски обеща, че лятото идва. Ти обаче пък ми каза, докато си говорихме, че има и някаква романтика в дъжда, защото това е времето, с което се събираш с семейството си. Е. Как прекарвате дните си заедно? Една неделя как минава? Да, неделя, между другото, наистина много, много съм щастлив и съм много радостен, че точно сега в неделя съм тук, защото има едно дежаву от като две капки вода. Обикновено свикнали да идваш тук на нашото диванче, после да те виждаме по асансьора и на сцената. Така, точно така, всъщност и немалко от основната идея на самото видео на Синя вечер е това, че е точно обратното. Накрая аз влизам в асансьора, но не излизам от него, а обратното. И много се надявам хората наистина да видят истински артист в мене
и да започнат да слушат и авторските ми песни, които не са малко. Хубаво е наистина човек да бъде асоцииран с собствените си неща, с авторските. Ние така и те обявихме роден за победа, защото знаеше как да достигаш музиката си до сърцата на хората. Оказа се обаче, че си много добър кулинар сега. Перфектен и брилянтен певец. Перфектен имитатор. Показа го и в капките и сега грабна и черешката на тортата. Участвам за втори път в черешката на тортата. Първият път страшно много се постарах, но не знаех какво е. Мислех, че трябва да напълниш една маса с много неща, да покажеш много неща като кулинарни умения, обаче всъщност се оказа, че трябва да си много така концентриран в това, което правиш. По-добре да имаш идея за нещата и да гониш тази идея. Това е много важно. Да, аз исках да направя рибна вечер, тъй като така отдавна ми е мечта да го направя това в черешката. Разбира се, имах помощ. Не бях амбициран да спечеля, но явно моите прекрасни приятели вече и колеги от черешката на тортата, и Мария, и Явор, и Мона, и Вики харесаха това, което съм направил, най-вече шеф Манче. И го направих със сърце и душа. Големия стожер, който следи много внимателно. Аз също съм участвала в черешката, обаче да кажем на хората, че това е много изтощително, защото се започва от много рано сутринта. Да, готвиш цял ден и вечерта приключва в малките часове. Да. Абсолютно. Много е тежко. Още повече, че това нещо, което го снимахме, беше по време и на капките. Имах една така доста натоварена седмица, но не съжалявам. Страшно много се радвам, че хората го оценяват и даже сега, когато пак с теб си говорихме, че идвам от снощи и онзи ден и по-онзи ден имах участие и вече даже освен, че ми пляскат за песните и после ме питат за рецепти след участието, като дойдат да се снимат. Абе тия калмари, как ги направи такова? И много е забавно. Много е готово. Аз обаче всеки път се каня, като дойдеш на гости, да те питам тези шапки. Ти колко шапки има? Значи това е... Той акцент винаги присъства в аутфита ти. Дей, че малко си навлякох така гнева на хората, защото те като гледат някой в сутрешно предаване и си казват толкова прави с тази шапка там, да толкова ли пече в студиото. Ами нормално, вчера си говорих с един приятел и той казва: така ти отива ти, въпреки че знам, че искаш да имаш дълга буйна коса, нали, като рокаджия, обаче това е периоди в живота и... Акцент. В целия аутфит. На финала много град ми кажи какво лято те очаква, къде ще могат да те гледат всички твои фенове? Много се радвам, че ще имаме някакви ангажименти и по морето с моята банда. Сега, миналата седмица имахме едно мини турне, така 4 дни. Припомнихме си какво е да изнасяш собствени концерти. Това е много хубаво, да можеш ти с твоята група да застанеш пред хората със собствения си репертуар и да ти да си програмата, а не да си част от програмата. И пак казвам, страхотно е, защото усещаш тая хубава енергия от хората. Нали, ти ги зареждаш и те зареждат двойно. Това е просто нещо безумно яко и благодаря на всички хора, които отново така направиха Тома част от своето ежедневие, от своите емоции, от своя свят. И ние ти благодарим, че беше наш гост. Очакваме те с още авторски парчета. И до скоро. Страхотна си, много ти благодаря за поканата. За мен е много ценно, че съм тук. И аз на теб сега обаче и теб и зрителите ще ви отведем до една кулинарна разходка, чак до Африка, благодарение на колегите от Deutsche Welle.